Нищо лично, госпожо, но какво му е забавното? До вечера ще спиш тук. Ако ти е лошо, аз не мога да се кача горе. Как да те видя горе? Лягаш тук да мога да те гледам. Аз ще да лягам. А? Аз ще лягам. Не бе, тя ще легне от тази така другата стая. Да не гориш отгоре, не мога да се кача. И без това утре... Ние като идем на работа, Данито остава самичка пък на нивото. И ако не се чувстваш утре добре, се подете лекарката е на работа, ще идем на лекар. Тя утре понеделник, вторник и втора смяна. Не си помолил да съкратят мисията ни. Защо да го правя? Добре. Бонс, вече познаваме мъглявината. Представи си какво ще открием. Извънземни деспоти, решени да ни изтребят, смъртоносни извънземни вируси и бактерии, неразбираеми космически аномалии, които ще ни затрият за миг. Хубаво, че Ще беше бъде ракията ми, толкова аз чак забавно. да съм като мрела и не искам. Чакай, къде отиваме? Мислех, че искаш да пинем. Знам, че ме помоли да си трая, но... Честит рожден ден! Господин тактичен, На здраве! благодаря. Приятели, да вдигнем ръчи за капитан Джеймс Т. Кърк. За За капитана. капитана. Благодаря ви. За Ентерпрайз. За Ентерпрайз. И за отсъстващите. На здраве! Добре. Купонът да започва. Кой ще черпи? Помниш ли оня филм, като ти беше лошо, къде го гледахме оня? Тогава като в една корема. Да. Кой? Но Оня казвам, с че топката. хубаво да общуваме. Къде говориш с топката? Къде си говориш с топката? Къде хемта болеше корема, хемта смееше за него. Помниш ли? Тук спеше с мен и с Даните. Защо ти спеше от тази? Знаеш ли, че всъщност скочът... Само, че дивана беше на другия край. Малко хора го знае. Прощавай. Гата в една тогава корема се чуди какво да прави. Обърна толкова чашка. Впечатлен. Някой каза, че сте му пуснали. Сега ще съм напред. Добре, може би това ще помогне. Не те разбирам. Улицата е еднопосочна. Приятел си в Лодската А? академия. Стига да Има много правила. Не изпълнявай всички. Не трябва ли да носи униформа? Ми нож пак ти помагаше ми. А Даня ти пък с норофени минаваш. Здрасти, Киниза. Не знам, къде ти на ти. Ние норофена помагаш. Чух за посланик Спок. Това ли искаш да С Малгон ти дадах предната вечер, че ми се оплака и аз ти дадах. Мен много ме беше страх с твоя корем. Като хваниш твоя корем, направо ми става лошо, от твоя корем ми ставаше. Като кажеш, мамо корема боли, направо ми прилушаваш.